Улицата е факт. Предаваме пряко 9:30 на Ниагара. Тук сме 28 българи. София, Варна, Бургас, everywhere. Някой от Сливен да се обиди. Предстои да се качим на лодката и да видим уникалния пейзаж. Трудно е с китайци, но ние ще изпреварим всички естествено неща. И може малко да помогнем, но всичко е чук 6. Приготвили сме след пробен стъл. Ниагара е по-хубава, да. Рейнкоутовете са много готини, обаче не пише Ниагара и ние не знаем на факто къде са. Това беше от Ниагара Фолс. Пращаме за аукционски. Ще гледате много снимки. Здраво, много яко.